дошъл преди нас, моля Те да ми простиш и на мен, че закъснявам. Господи, милост за народа ни, милост за Твоя народ, за църквата, за агънцата си, за усичите си. Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, помилвай ни, прости ни каквото съгрешихме и през тая седмица, каквото Те оскърбихме. Молиме Те, Господи, помилвай ни и подари ни Твоята благодат, защото без Тебе нищо не можем да сторим. Ти знаеш, Господи, че тук на това място ще дойдат хора с проблеми, най-различни, болни, семейни, без работа, притеснявани заради името Ти. Ти си бездесъщ. Ти знаеш всичко, но си всемогъщ и можеш всичко и можеш да разрешиш всичките тия проблеми. Господи, Ти знаеш, че тук идват родители за своите деца, за своите внуци, които светът ги мами, лъже, за да ги погубва и да ги съсипа. Задачата му е да ги отклони от църквата, да ги отклони от вярата, да ги отклони от истината и да им предложи друга истина, която ще ги изпрати в погибел. Моля Те да пазиш децата и децата на Твоя народ. Слава да бъде на името Ти, благослови ни, помилвай ни, подари ни благодат за хваление, благодат за молитва, благодат за говорене и слушане и най-вече благодат за изпълнение на Твоето Слово. Молиме Те, Господи, изобличавай ни да не се отклониме нито наляво, нито надясно от Твоята истина и от Твоето Евангелие. Да следваме Тебе, Господи, да пазиме Твоето учение, да държиме Твоята истина и да вървиме в пътя, който си Ти, Исусе. Опази църквата си от лъжебрати, лъжепророци, лъжеучители. Моля Те, опази църквата си, Господи, защото тя е Твоя и Ти си я придоби със собствената си кръв. Помилвай ни, благослови ни с нас и в нас остани, Душе Святи, и ръководи ни, Душе Святи, ние Те молиме за небесна телевизия, за откровение, за видение, така както ни обещано в Словото Божие. Рабите и рабините Ви ще пророкуват, юношите ще виждат видения, старците ще сънуват, пророчески сънища, слава Тебе, Господи, и Твоите последователи ще говорят на нови езици. Господи, нека това нещо да се изпълнява в църквата Ти в цяла България. И нека да има мир между християните, разбирателство между братите и сестрите. Господи, разрушавай плановете на дявола за разцепление и за омраза и вражда между отделните християни и за опит да се налага волята човешка и волята на лъжливи учения в Твоята църква. Моля Те, действай с власт и сила срещу всички противници на църквата Ти. Слава да бъде на името Ти. Поклон на името Ти, Свята Троица, слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Така може да се нати да... Молитвите за децата Ви са приети, защото Господ иска да се изпълни Словото Му, в което казва, повярвай, ще спасиш ти и Твоя дом. Но се иска и търпение и постоянство. Никакво отчаяние за децата и за децата на децата Ви. Когато каза за снабдяване на нуждите ни, така аз ми се припомни този стих. А Бог е силен да продължи на нас, на вас, всякакво Бог. Така, като имате всякакво и повече от това, което мислите и искате. Да, изобим всяко добре. И Той силно може да направи несравнимо повече, отколкото искаме да мислим, понеже Него е да за всичките Божи обещани, колкото и много. Затова, че сме ако Ви вярвам. Божията слава из нас. Амин. Амин. А преди службата, когато се трябва, Ваня каза, че в неделя 1:30 ще се събира тук, за да ни гонят, виждам едно бурно море, таковни вълни, просто плиска се в брега и се удрят, но е буря такова, буреносно море. Ами това е
света. Света иска да влезе в църквата. Това е. Света. Изпърят ина и то. Ами, не знаем, е. Вие знаете, сигурно сте чели Дейвид Уилкерсън, още 50 и коя, и пета ли беше, и седма ли, пророкува, че света ще иска да влезе в църквата и църквата ще проповядва, ще се превърне в театър. Хората ще идват като на концерт, на театър, но без Святия Дух, без помазанието на Святия Дух. И тогава църквата ще бъде душевна, а не духовна, защото сега около 24 септември, нали, говорят по радио, по телевизия, че българският народ е много духовен, че азбуката наистина ни е помогнала. Светите брати Кирил и Методий са превели, задачата е да се преведе Евангелието, за да може народа да се спасява. Но те считат, че духовен е оня човек, който ходи на театър, който чете стихове, който рисува картини. Той човек е духовен, но той не е духовен, той е душевен. Той е душевен. Това нещо се опитва духа на Антихриста да го мъкне в църквата и да кажа, този човек е много духовен, нали? Той. А духовният, който се е ръководи от Святия Дух. Той е духовен. Той е, който се ръководи от Божия Дух. А Божия Дух иска църквата да е място, където се спасяват души. Това е главната задача на църквата. Да се спасяват души. Ама за да се спасяват, те трябва да изпълняват Словото Божие. И в събота говорихме за това, че който ме обича, ще пази Словото. И аз искам да прочета в 10 глава от Евреите, тук няколко стихове, да, защото така се случи през тия дни, че се срещаме с хора, които наистина са пострадали, защото са се отклонили от църква. И ще ви кажа за тия някои от тях. Така, 10 глава, от 19 стих. И тъй, братя, като имаме чрез кръвта на Исуса дръзновение да влезем в светилището през новия живия път, който Той е открил за нас през завесата, сиреч плътта си, и като имаме велик свещеник над Божия дом, нека пристъпваме с непреклонно сърце, в пълна вяра, с сърца очистени от лукава съвест и с тяло измито в чиста вода. Нека държим непоколебимо надеждата, която изповядваме, защото е верен оня, който се е обещал. И нека се грижим един за друг, тъй, щото да се поощряваме към любов и добри дела. Като не преставаме да се събираме заедно, както някои имат обичай да престават, а да обещаваме на един друг и толкова повече, колкото виждаме, че денът наближава. Защото ако съгрешаваме самоволно, след като сме познали истината, не остава вече жертва за грехове, но едно страшно очакване на съд и едно огнено негодование, което ще изповеде противниците. Някой, който е престъпил Моисеевия закон, умира безпощадно при думата на двама или трима свидетели. Тогава колко по-тежко наказание мислите ще заслужи он, който е потъпкал Божия син и е счел за просто нещо пролятата при завета кръв, с която е осветен и е оскърбил духа на благодата. Защото познаваме този, който е рекал на мене, принадлежи възмездието, аз ще сторя въздеяние. И пак, Господ ще съди людите си. Страшно е да попадне човек в ръцете на живия Бог. Припомнете си още за първите дни, когато откак се просветихте, претърпяхте голяма борба от страдания, кога
опозарявани от хули оскърбления, кога пък като съучастници на тия, които страдаха така? Защото вие не само състрадавахте на ония, които бяха в окови, но и радостно посрещнахте разграбването на имота си, като знаехте, че вие си имате по-добър и по-траен имот. И тъй, не изпущайте дразновението си, за което има голяма награда, защото ви е нужно търпение, тъй като извършите Божията воля да получите обещаното. Защото още твърде малко време и ще дойде оня, който има да дойде и не ще се забави. А който е праведен пред мене, ще живее чрез вяра. Но ако се дръпне назад, няма да благоволи в него душата ми. Ние обаче не сме от ония, които се дърпат назад, да се погубват, а от ония, които вярват, да се спасява душата им. Амин. Така, може да седнете. Както виждате, има опасност за всеки един от нас, след като е бил очистен, след като е бил помилван, благословен, кръстен, новороден, да отпадне от вярата и да погуби душата си. Напоследък така се случва, че се срещаме с такива хора и те изповядат. Всичко беше много добре, докато не се отклоних от църквата, докато не се отклоних от вярата. И Димчо е свидетел на тия човеци. Единия, след като се отклонява от вярата, попада в затвора, 8 години затвор, няколко пъти го бият полицията, бой, без той да е виновен, грешка, но сигурно вика, няма грешка, защото Бог допуска, като дявола, като те поеме, след това ще ела, че ми трябваш ти, който беше против мене и служеше на Исус. И този случай подробно го разказах в неделя в Самоков и като свърши службата, дойде един мъж там при мен и каза, аз съм същия. Всичко вървеше добре, докато не се отклоних и започнах да се занимавам, нали, да гледам прасета, други работи, тръгнам бизнеса, пари, коли. Обаче за 2 дена загубих всичко и се озовах в затвора. За 2 дена всичко изгубих. Не се отклонявайте. И не е само той, знам пък колко сестри се отклониха и си пронизаха се с много страдания. Затова не напускайте събиранията. Сега виждате тук сега колко души сме. Събиранията, хората са на телевизора, на мачове, на кино, не знам къде, но тук да се срещнат с Бога, да ги укрепи, да ги цари, да ги насърчи, да ги обнови, считат, че това не е от голямо значение. Може ми и сами да се молим. Може, верно. Всеки може да се молим, обаче народа казва, че една главня огън не прави. Тя само ще пуши една главня или може малко да свети така. Обаче като се сложат няколко главни, какво става? Разпалва се огън. Огънът се разпалва. А и ние сами сме свидетели какво става. Господ разкъса завесата с тялото си, за да може ние да влизаме в светая светих и да заставаме пред престола на благодата. Сега, отделно е, че някои считат, че само свещениците, само пастирите, само дяконите имат право. Всеки новороден християнин е Божие чадо и апостол Петър ни нарича християните, вие сте царе и свещеници Бога и Отцо. И всеки човек може да застава пред престола на благодата. В името на Исус обаче, без Неговата кръв, няма да ни чуе Господ. Без вярата в Неговата кръв и в Неговата жертва, няма кой да ни чуе. Защото и свещеникът влизаше веднъж в годината с кръв първо за очистване на самия себе си, а и за народа. А сега имаме много по-свята и осветена кръв, която е
кръвта на Божия Син, единородния, единствения Божий Син, която ни освещава. И затова са верни тия думи, защото аз съм слушал много проповеди, в които се проповядва: а праведният чрез вярата си ще бъде жив. А тук е преведено: който е праведен пред мене, ще живее чрез вяра. Едно и също нещо. Но не съм чул никъде по амвоните да се продължи целият стих, защото това е само половината стих. А праведният ще живее чрез вяра. Но ако се отклони, душата ми няма да благоволи към него. Това не съм го чул 50 години и хода по църквите, не съм го чул нека да се прочете. Говори се само едното. Вяра, не се притеснявайте. Вярвайте, няма проблеми. Еми, вярваме, ама това е Слово Божие, не може половинки стихове да проповядвам. А тие, които се отклоняват, какво става с тях? Дръпват се назад, за да бъдат погубени. Тие, които се отклоняват, отиват към погибел. А ние пък, като знаем за тези, които са отклонили, ако апостол Яков казва, ако някой брат я върне такъв отклонил се, какво ще направи? Ще покрие много грехове. Но трябва да го правим така с внимание самите ние да не бъдем заплетени и да се дръпнем и ние да напуснем вярата си, обещанията ни, придобивките ни. А ето виждаме, че тия скърби и тогава ги е имало. Сутринта ми се обади една сестра Галина Галя. Дойдоха две сестри, вместо да ме насърчат, нали, да ми помогнат нещо, тя е болна от Паркинсон, да ми купат хляб или нещо, те ме нападнаха. Трябва да сключим договор, да те гледаме за апартамента. Едната е на години колко мене. И отде знае тя, че няма да се отиде преди нея. Веднага още в първия ден говориме за интереси. Когато Господ разказва там притчата за добрия самарянин и когато този левита мина покрай него, предполагам, нали, че е казал: бре, какви човеци, това трябва да са самаряни, дето са го набили и са го наранили, но си мина, натам и си замина. След него дойде свещеник и той може да е казал: какви лоши хора имаме, як да е как са го превели човек. Обаче си продължи и си замина. И точно самарянина дойде и го превърза и го закара, качи го на добичето си, закара го страно приемницата и Исус пита: кой му направи добро? Еми самарянин, иди и ти прави така. Защото ни се втълпява и ни се говори, че делата нямат абсолютно никакво значение. Нямат никакво значение. Важното е да вярваш, че има Бог, вярно да вярваш, че Исус е възкърсан и край, и няма проблем. И няма проблеми, ама вяра без дела е мъртва. Вяра без дела е мъртва. Затова нека да се огледаме какво правиме. Какви дела иска Господ от нас? Идете по целия свят и проповядайте Евангелието на всяка твар. Да се спаси една душичка е много повече от материални блага. Но за да кажем тия думи на една душа, какво трябва да има в нас? Любов. Любов към тая душа. Да обичаме тая душа. Около нас имаме роднини, приятели, съседи. Да им кажем, да ги поканим, заповядайте, елате да чуете две думи за Исус, повярвайте. Абе, има някаква сила. Има много сили, не е някаква. Много сили има в Вселената. Но всичките сили са под контрол на нашия небесен Отец, защото така се молим. Защото е Твое царството и силата и славата. И затова искам това да ви кажа. Огледайте се, вижте, брати и сестри, кои бяхте, кои бяхме приятели, братя, заедно ходихме на църква, защо се разпръснаха тия хора, съблазниха се. Питаме го този първия младеж, защо бе
съблазних се, вика, от някои хора в църквата. Ама винаги ще има хора, които да са за съблазън. И какво казва Исус за тия хора, които са за съблазън? Съблазни не може да не дойдат. Не може. Ще дойдат. Не може. Но горко на ония човеци, чрез които съблазните дохождат. Горко на такъв човек. Защо той ще отговаря? Разбира се, такъв човек явно е под влияние на оня, който съблазнява. За да може да се... И всичко това, ние се радваме, че беха разкрити досиетата, че беха разкрити информатори и така нататък. Ама всичко това е план да се отблъснат хората от църквата. Ай бе, какви са тия хора? Какво казваше Исус да правиме, когато ни проповядват книжници и фарисеи? Какво? Да не ги слушаме, да напуснеме църквата. Слушайте ги, но по делата им не постъпвайте. Слушайте. Но по делата им не постъпвайте. Защо? Защото те говорят, а не вършат. Те го говорят това, но не го правят и не го вършат. Ама не се съблазнавайте от това. Продължавайте да слушате. Вие си вършете това, защото имате големи обещания, казва апостол Павел тук, към евреите. Големи обещания, за да можем да получим тази голяма награда, ако не напуснем дръзновението си. Но за това пък е необходимо търпение и дълго търпение. И като имаме търпение и дълго търпение, тогава в нашия живот ще се изпълни Божията воля. И тогава именно, когато имаме това търпение, Бог ще изпълни волята си в нас. И Той ще дойде и ще разреши проблемите, а отмъщението е Негово. Не си отмъщавайте за това, което човеците правят срещу нас. Защото постоянно се правят неща, които те не разбират какво правят. Исус се моли, Господи, те не знаят какво правят. Това е когато се води война срещу църквата, води се война срещу събранията, тия са сектанти, тия са не знам какви. Ето казахме за дружба. Тия хора са сектанти. Какви сектанти? Си събират се, четат Евангелието, молят се на Бога и се опитват да живеят според Божията воля. И на кому пречат тия хора? Какво правят? Там може да вилнеят, може да правят безобразия, няма проблеми. Няма проблеми. Може да проповядват еднополови бракове, няма да ги закачат. Но когато се проповядат чистото Евангелие, те са секта. Те са секта. Но признават в неделя сутринта един професор, нали, говореха, ние православните, обаче той каза, да, така е, ние православните, но много православни не могат да цитират един стих от Библията. А много протестанти, едва ли има човек от евангелските църкви, който да не може да цитира поне 2-3 стиха от Библията. Е, да, вярно е, вярно е. Вярно е. Защо? Тогава защо сте против тях? Тия, които познават писанията, могат да ги цитират, а като не ги знаеш и не знаеш един стих от Библията, как ще изпълниш Христовото учение? Като не го знаеш, какво ще изпълняваш? Като не го знаеш. Затова не преставайте да четете Светата Библия. Не преставайте да общувате помежду си. И пак там някакъв психоаналитик каза, че много добър психоаналитик е една хубава книга. Една хубава книга, и ако човек си намери такава книга и чете тая книга, психиката му се поправя, ремонтира и така нататък, и водещата каза. И най-хубавата книга е Светата Библия.
И нашия народ трябва да я чете тая Библия, за да няма толкова депресирани, особено младежи, на всяка крачка. Е, сега стоя там на спирката и гледам. Едно момче върви, върви, спре се, върви, погледне за мен, върви, обладан. Момче на, може би, 20 години. Обладани, момчета, момичета, какво е това? Защо? Защото презряха кръвта на Исус, презряха Библията, отвърлиха Библията. И затова сме сега, продължават, нали? Няма да се занимаваме с политика, но те пак продължават. Сега ще направим такъв план, па после не знам какъв план, па това ще направим. Ще направите и нищо няма да не правите, ако Господ не помогне. Няма да стане нищо. Без Бога нищо не върви. Никакви програми, ама много съвършенни програми. Ако Господ не сложи ръката си, нищо не става. Нищо не става. Нищо не става, ако Господ не сложи ръката си. Но и аз минах малко по този път на отклонение. Когато направих опит да ме ликвидират, аз напуснах работа, трябваше да напусна, защото имаше две откровения, ако не напуснеш работа, ще умреш. И аз напуснах работа, отидах си на село и започнах да отглеждам гъби. И наистина Бог благославяше труда ни, сутрин като станахме бели чершафи. И идваха приемчиците и казват: какво става сега? Плана ще го изпълним, ли? Викам, за цялата година трябваше да дам 3 тона гъби. А 2700 бех дал за един месец. И казах: виждате ли как стават отклоненията? Нема начин да не го изпълна. На другия ден нямаше никакви гъби. Няма. Ставаме сутринта, няма. И стигнах до 2900, обаче не можа да изпълна. И тогава чувам глас, че върва из полето, от едната страна не жита, озряли жита, а от другата страна гъби. И чувам глас от небето: търся те да те благословя, а ти се занимаваш с гъби. Не че съм против това да се произвеждат гъби или домати или нещо, всичко да се произвежда. Но търсете първо Божието царство и всичко това се прибавя. Говоря за уния, които имат бизнес, които имат работа, търсете Божието църкво. Другото върви. Благословението идва. Но ето виждаме за този човек от само. Тръгва му благословението и той казва: а, нямам време за църква. И после всичко се срина, вика, за 2 дена. Всичко изгубих, и коли, и пари, и всичко изчезна, защото трябваше да плащам там, да се откупвам, вика, на адвокати и на други, и всичко замина. И така, да не се отклоняваме, но да вярваме за спасение. Да вярваме за спасение. Работата си е работа. Трябва да се работи, защото така иска Господ. Но знаеме от Стария Завет колко от пророци предупреждават, че Йерусалим ще бъде съсипан, че Израел ще бъде съсипан. Защо? Защото, казва, живеете в дворци, облегате се на такива легла от слонова коси, от не знам какви, а народа ми мизерува и гладува. Мизерува и гладува. Сега минах по пазара сутринта и гледам. Пъпеше 3,50 дини, 4 лева. Не знам вие дали помните, но дините беха 3 стотинки килограм на време. Знаете ли кой е 3 стотинки? Е верно, заплат това пенсията на там нашите бащи и деди беха 20 лева. 20 лева. 15. Моля? А имаше и 15 лева. И сега, или айде да кажем, че са били 4 стотинки, а сега 4 лева. Колко пъти са порасна? От 4 стотинки на 4. 100 пъти. Цената е пораснала 100 пъти. Редното е 15 лева пенсия да порасне поне 50 пъти.
Нали? Или 20 пъти. А тя е пораснала само 10 пъти. И затова народът е обеднял. Дават, имат повече и като 150 лева. Пак, нали, има. По едно време беше 20 лева. А цените какви беха? Не знам дали помните. А да не говорим за нафтата. 800-тенки. На град Елена наливам нафта 2,60. Той вика, наборе, един възрастен. Помниш ли колко беше нафтата? Викам, помня, 800-тенки. 800-тенки. Колко е пораснала нафтата? От 8 на 2,60. Къде отивам? И си продължават. И викате ми, добре сме, какво искаш? Аз не проптая, не съм гладен, имам ми хлеб, имам ми сирене, мога една душа, една гуша, но има хора, които ми заруват. И сутринта говориха, кои хора са бедни. Бедни са уния хора, които не могат да си позволят да ядат месо през ден. Вие през ден ли ядете месо? Ама едно време, вика, нашите родители ядеха, вика, само на петрол да изаколеха некое пиле. Така ли беше? Но не е верно това. Всеки си имаше на село по едно големо прасенце. Ние живеехме тук в квартал Левски и гледахме прасе. Гледахме прасе, заколиме прасето, наредиме там в качето и цела зима си пържиме. Вадиме и пържиме и ядеме не през ден и може би и всеки ден. Така беше. И сега трябва да гледаме реално на тези неща. А защо е така? Брат Христо ще ви каже. Защото народът отстъпи от Бога. Народът отстъпи от вярата в Бога. Отстъпи и Господ се отдръпи. Но благодариме му, че поне ни опазил от тия катастрофални земетресения, наводнения. Виждате какво става по света. Загиват огромна част, маса хора загиват. Ние го чуваме, вика, е голема работа. Ама голема работа, защото не е станало тук в София. Тогава ще видим какво е, дали е голема. И благодариме му, че той ни пази. И аз вярвам, че Господ се грижи за България. Точно защото българите са сиромаси голяма част. 50% не си дояждат, не знам какво, изчисляват ги там. Може да се живее с 150 лева пенсия. С 200 лева. Не може. Не може. Парно, вода, от всекъде те притискат, всеки дърпа. И така. Защо? Защото народа вярваше, а сега какво направи? Отклони се от вярата. Отклони се народа ни от вярата и затова са всичките ни проблеми. И дойде това отклонение, което води към погибел. Народът се отклони, нали, макар че не е имало друга църква в Долу Камарци, нали, аз бех там по време на бомбардировките, по време на, верно, имаше много хора там, защото имаше такива, които беха избягали от София, всеки си има роднини там, обаче в неделя нямаше место, къде в огромната там, който идва, знае, голема православна църква, през Турско се е направи нашите прадеди, пълно с народ, балкона горе, пълно с младежи, пълно с народ, от едната страна мъжете, от другата жените, жените пеят, имат хор, младежите пеят, православна църква, но пълно с народ. Сега дойде един там свещеник, брат Петър, заповяда и след службата ще проповядаш, се молиш. И за кого да се моля? Само домакина и свещарката. Нема хора. Двама души на църква. Двама души. Къщите им двуетажни. Нали цели, някои направиха такива къщи като прогимназии. Обаче празни. Моя братовчетка ме заведе там от тях. Викам, какво правиш? Какво живееш? Ами вика, всеки тук се е затворил черупката си и чака смъртта. Ама защо ще чакате смъртта, бе? Събирайте се, молете се, ти си вярваща жена. Триетажна къща. Живее долу в сутерена,
наредила горе, първият етаж, вторият етаж, всичко обзаведено, тоалетни, бани и всичко е увито в найлони. И викам, идват ли децата? Никой не идва. Целият си живот са робували да го направят, те не идват, не ги интересува. Не ги интересува, ма кой е виновен? Кой е виновен? Родители. Защо? Защото тия синове и дъщери, ако беше ги водила на църква и ако слушаха, това слово щеше да се запечати в сърцата им. Малко или повече, малко или повече. В събота чухте какво каза брат Куличев. Хората, които са доживели до 90, 80 и нагоре 90 години, какво означава? Означава, че са слушали баща си и майка. И словото на Бога се е изпълнило. Почитай баща си и майка си, за да ти бъде добре и да живееш дълго на земята. Е верно, Исус не доживя 90 години, някакъв Стефан не доживя, ама те са вечно живи. Защото той си отиде с някакъв Стефан като мъченик заради вярата. И блажени са тия, които си заминат като мъченици. Едно нещо, което едно да не учат човеците, едно и да цитират. Той е стих. Малки и големи православни католици и протестанти. Почитай баща си и майка си, слушай баща си и майка си в други преводи, за да ти е добре. Да ти е добре. Това е обещание от Бога. И да живееш дълго на земята. Сега родите това, децата не слушат родите, те не разбират. Ние сега имаме компютри, ние имаме Google, ти знаеш и в Google има много работи, има всичко. Ти знаеш и кой е Google, знам. Знам, че има много лъжи там в Google. Един пише едно, друг пише обратното и те се объркват и не знаят кого да слушат и кого да слушат. Но това е причината, че няма благословение в България. Сега са хората с големи надежди, че новото правителство, сега нещата ще тръгнат, всичко ще бъде добре, но без Бога няма да стане. Няма да стане. Не, че искам да не стане. Искам да стане, ама няма да стане без Бога. Няма да стане, защото един от министрите, които Орешарски предлага, министърка там, е поискала България всеки да учи в училище на майчения си език. Българите на български, ромите на ромски, турците на турски, арменците на арменци. И какво става с България? И какво става? И той човек ще бъде министър в управлението на Орешарски. Какво е това? Патриоти. Какви патриоти са? Господ да ги смамре тия човеци, които искат унищожаването на България и унищожаването на църквата. Няма да стане мало стадо, може да сме малко, но Господ ни знае по име. По име. И он е, който притеснява, и нека да чуят тие, които едно момиче ми се обади, една сестра му се обадила, молила се и му казала на абитуренския бал: не пий нищо освен вода. Защото вземаха решение да си правят експерименти, нещо с теб. И тя наистина, казва, донесаха ни, разляха ни там чашите да се чукнеме. Моята чаша, цвета на пиенето е съвсем различно от това на другите. Освен това, обема е по-голям. Ама как? Ама защо не пиеш? Ама какво? Това е положението. Пия, но вода. Пия, но минерална вода. Е, тия човеци, които ги правят тия номера, къде ще се бъдат? И аз и вярвам, защото аз имах такова откровение. Нали, Святия Дух една сутрин ми проговори, казва, вземаха решение да те отроват, не влизи в никаква сладкарница. И аз не влизам в сладкарница. Но вечерта, над вечер вече, беше петък, един от колегите ми беше презлято, много горещо. Там има лапка в предприятието в Кезилото. Ела, да пием по една вишна,
тя е малко киселка така, да отоли жажда. Сега, тогава имаше вишни, аз не знам сега има ли вишни такива безалкохолни. Добре, седнахме ние, забави се бармана, а викам сега ли берат вишни, какво стана с тази вишна бе? Абе не, не, той сега ще донесе вишни. И по едно време носи нова големи чаши толкави и аз си правя сметка, че едно шенце тука не може толкова много съдържание да има в него. И понеже бях много зажаднял, забравих за това предупреждение сутринта. Защо забравих? Ами защото не се молих. Не се молих да... Аз съм се молил сутринта. Ама не се молих, като ми се казва, не влизай в лакарница, Господи, предупреди ме, Душе Святи, предупреди ме, когато искат да ме направят някакъв номер. И понеже бях зажаднял, гол, и пих вишната, и се прибирам, а то накрая на работното време, като ме сви стомах, ама страшни болки, все едно ми режат стомаха. Викам, сигурно ми се спокава апандисита. И се, тогава вече се сетих да се моля. Господи, какво е това? Метил. А, метил ли? Сега ще взема и виждам стомаха си, както е така, гъмжи от микроби. Вземах една глава чесън, изядах първо чесъна. Господи, изгори ги тия микроби. Отидох до поликлиниката, викам страшни болки, реже ми стомаха. А нещо си се натрувал, а ти тук въглен, ти въглен, и аз въглен. И в понеделник отивам на работа. Оправих се, отивам на работа. И се обаждат от управлението. Проверете дали Петър Велев е на работа. Викам на работа. Вижте какво, много е важно, искам да знаеме дали е на работа. Бе, на работа е, бе, хора. Ама проверете, де. Ама какво да проверявам? Аз съм на телефона. И он се обажда оттам и ви, какво? Ти жив ли си? Ами жив съм. А здрав ли си? Ами здрав съм. Е как така? Еми те така. Те така. А Иванов къде е? А Иванов, викам, го нема. Когато дойде Иванов да се обади, след половин час Иванов се обажда. Колеги, не мога да дойда на работа. Дома е ад. Двете ми деца с 41 градуса температура. Жена ми в момента има жлъчна криза. Докараха майка ми от... Ходила е на дарак и си отрезала пръстите. Нема да дойда на работа. Добре. Минава известно време. Идва един от директорите и пита, Иван Терзийски къде е? Викам, напусна. Как така напусна? Защо напусна? Ами защото, викам, го лъжете 20 години, че му дадете квартира, а той живее, викам, в една боксониера с две вече големи дъщери, 4 членно семейство в една стая и един бокс. И той казва, а... Къде отиде в Кремиковци и обещаха му, че му дадат апартамент. О, добре. Щом е било за квартира, аз как бех закъсал за квартира? Ако беха ми казали, ликвидирай Петър Велев и ще ти дадем квартира. Щех да те ликвидирам. Виждате ли хора как разсъждават. Обаче другаря Иванов се обади и вика, шефе, ще го ликвидираш, но има възмездие. Ей го тук пише. Възмездието е мое. Възлюбени, не си отмъщавайте. Какво възмездие? Какво възмездие? Е, тук на гърба си го опитах. Няколко дни след тая случка, бармана катастрофира и довлекоха служебната кола да я ремонтират. И той започва да се снабдява с негова кола, и втори път катастрофира. И аз напуснах и дойде Митко Тотото, той го познава, Димитър Димитров, тук на нашето събране. И знаеш ли какво стана, века с дъщерите на бармана? Нека го чуят тия.
дето сега посягат върху децата на Бог. При камбаните челен удар и двете на место катастрофират. Дъщерите на Бог. Нито съм ги клел, нито знам какво са правили, нито знам. И после майор Николов ми казва там в Държавна сигурност. Ти имаш някаква дарба, с едната лекува, с другата мориш противниците си. Как ще ги мора? Аз ще ги мора. Какво става? Изпълнява се словото. Който ми докосва, бърка в зеницата на окото, ми казва Господ. Който ви докосва, бърка в зеницата на окото. Не се бойте. Не се бойте. Затова нека да знаят тия, които планират да ликвидират църквата. Да знаят, че докосват зеницата на Бога и като дойдат последствията, да не се чудат откъде е дошло. Но затова пак ви повтарям за тая книга, която тук я разпространиха, че този наш брат от Америка казва, Бог не е вземал само греховете ни, но и последствията от греховете ни и никой няма да има проблеми, нали, ако повярва, че Исус е Син Божий. Ама не е така. Не е така. Помните ли какво Исус каза на Анания, когато каза, му говори за апостол, за Савел? Аз имам да му покажа колко има да пострада той заради името ми. А защо ще пострада? Защото Савел гонеше християните и ги връзваше и ги даваха там да ги бият. Водеше ги в Йерусалим да ги бият и убиха дякон Стефан. Той ги връзваше и когато убиваха дякон Стефан, той одобряваше постъпките на фарисеите. И какво стана след това? Пет пъти губиха стояги, три пъти по 41 удара и всичко това, което той беше правил, беше водил тия християни, трябваше да го изпита. Имаше ли последствия? А той е брат от Америка, няма последствия, не се притеснявай. Бог е платил и за последствията, и за всичко. Тук е брат Димчо, той да ми прости, че се казва две думи и за него. Всичко вървеше в неговия живот добре, докато не се отклони. И започна да се отклонява наляво надясно. Димчо, новороден, кръстен със Святия Дух, ревностен християнин Божия църква. И като се отклони, катастрофа, крака се отреза на две. Остана да виси на кожата. Слава Богу, че сега ходи, няма проблеми. Лекарът Пирогов му е казал, при такава катастрофа нямаме случай човека да не е останал инвалид за цял живот. Обаче, където Бог докосне, нещата се проправят. Защо? Той си казва, Димчо, пред мен и казва, знам защо. Знам защо. И ще кажа още един пример, да не ми се сърди, че и брат му е тука, но възпротивил се на баща си нещо и нещо го похулил. Не знам каква дума ми казал. Абе, аз си гледай работа, ти ще ми кажеш. И тръгва от там, от баща си, и точно през НДК, пред НДК-то си спира на червен светофар, съвсем нормално. И изведнъж отзад, бам, един го удара отзад, той се оплашил, дето го ударил, Димчо слиза и каза, не се притеснава и знам защо ме удари. Знам защо, защото похулих баща. Разберете го, младите. Внимавайте. Нема играчка в тази. Има последствия. Веднага последствията идват. И благодариме на Бога, че ние се усещаме за тия работи, за да се поправяме. Защото покаяние значи поправка, промяна, ремонт, да се промениме, да станем нови човеки. До вчера не сме, а умишлено го правят. Умишлено, аз си спомням, когато аз бех ученик, едва ли имаше дете, което да нарича баща си Морук или майка си Морукина. В целия клас не познавах така. Бащите им, нали, директори, комунисти, не знам какви, други военни, и когато говори за баща си, абе Морук, айде какво си? Какво е Морук, какво значи магаре? Не знам на какъв език е, но означава магаре. Това умишлено се пръска между майка. За да се докарат тия младежи до проклятие.
Точно това са делата на николаитите. Точно това са делата на николаитите да вкарат християните под проклятие. Под проклятие. Не се научиха да не ми извадат. Кажи. Ами, Николай, аз съм на вона, не мога сега да говоря. Ще ми се обадиш след един час. Ай, нищо, моля. Чао, чао. Мислите, че това е случайно? Мислите, това е случайно да рекламират по телевизията гейове там, нали? Сега, не знам, сутринта ги гледах по новините. Това ли трябва да се покаже? Абитуренски бал. Мъж с мъж, жена с жена. И се целуват по устата там, пред народа и хи-хи-хи, ха-ха-ха. Защо се прави това? За да се вкарат младежите под проклятие. Да се вкарат под проклятие, това е задачата. И медиите, ако некой иска да каже две думи на тия абитуренти, абитуренти, въпреки че вече сте зрелостници, нали имате право вече и да гласувате, почитайте баща си и майка си, за да ви бъде добре и да живеете. Дълго на земята това няма да го позволят да го кажат от медиите. Но това ще покажат, за да развръщават младеща. Не знам дали разбрахте, научихте. 1 милион парижани са вдигнали срещу еднополовите бракове. И въпреки това са гласували. И там един известен писател, който народа го уважава, е отишъл в църквата. На фестивала в Кан най-голямата награда е спечелил гей филм. Еми. Стивън Спилбърг е дал награда. Ема народ, това е нарочно. Кой ги дава тия награди? Кой ги дава? И тоя писател се е гръмнал там пред вратите на Нотър-Дам де Пари. Когато огромен народ е написал възвание там. Не желая да живея в такава държава, където се гласуват такива закони. И тия и нашите тук. Съвместно съжителство. Кое това съвместно? Прелюбодейство. Прелюбодейство. И молим се за такива хора, няма резултат. Особено при ромите. Да извиняват, ама така. Идва там миналия път в Самоков едно млада жена. Ами аз искам да имам деца, ама не имам деца. Викам, ние сме се молили за такива, нали, сестри, Господ отваря утробите, имали са деца, но ти семейна ли си? Еми, живееме на семейни начала. Подписахте ли? Не. Венчахте ли се? Не. Еми, викам, няма да се моля. Съжалявам. Съжалявам, няма да се моля, не мога да благославам греха. Нема да благослова греха. И Господ нема да е каил в тия неща. А защо го прави? Другия не идва там да се молим за тех. Болни. Три деца имат. Венчани ли сте? Три деца. Венчани ли сме? Защо? Защото тази има пари като самотна майка. Той си лежи дома и това е. И тия пари откъде ги взимат? Ами от данъците на народа. И тия данъци на народа им плащат на тия самотни майки, те хитруват. Хитруват и искат изцеление. Ама идват последствията. И после като дойдат последствията, какво да правим? Какво да правим? Всичко това защо? Какво се е случило? Отклонение. Отклонение. И поради тая причина, тук това слово ни предупреждава. Отклонението и отклоняващите се се отклоняват за погибел. Не се отклоняват за... Ние ще се молим и за Божидар, защото ми се обади преди малко. Има болки в кръста, не може да се изправи, кръка го боли, болен. Какво направи Божидар? Отклони се.
Отклони се, майка му, да му каже. Ние говорим. Отклонение. И това отклонение води към тия работа. Отклонение. Да ни пази Господ от тия отклонения, а какво трябва да правим това, което пише апостола? Да вярваме за спасение. Здравче, честно ми кажи, ти като закъса така със здравето, имаш ли отклонение малко? А? Имаш. Чуйте. Не е само те. Който е закъсал, ако го попитам, отклони? Да, да, отклони. Аз съм един от същите. Ето. Това е. Веднага нещата се объркват и стават. Всичко се разтури, докато накрая ми каза, Господи, аз загивам. Ако не ми помогнеш, аз загивам. Падал съм на коленете, Господи, аз не мога да спра, не мога да се оправя сам. Ако ти не ми помогнеш, не може. Искам, че да. Слава на Бога! Не може сега тия... Нали, аз мисля, че в събота ви казах за този пламен. Вика, аз като реша, един месец може да не пия. Може да не пуша. Един месец. Ами викам, добре, ама след този месец почваш пак, нали? Да. Еми, не си освободен. Много лошо да си зависи. И не си освободен. Ти като кажеш, един месец няма да пия, и той е дух на алкохола, вика, добре, айде, давам ти един месец отпуска, не дай да пиеш. Това е. Един месец си отпуска и хоп, после пак отиеш при чашката, хоп, пак отиеш при цигарата, хоп, пак отиеш при наркотиците и вика, аз мога. Можеш, ама не можеш. Можеш, когато кажеш, до тука съм. До тука съм с тебе, дяволе. До тука съм и бъде свободен. И затова, кой е наистина свободен? Той е когато си не е освободил. Той е наистина свободен. Но и малцина са хората, които се съгласяват да се молиме, да каже, не мога да се освобода, мъча се, не мога да седне тук да се молиме и ще види, че може. Ще види, че може. Аз му разправям на този пламен фиданка от... Абе, викам, Бог е и цари, освободи от цигари, освободи от алкохол. Тя беше станала 40 кг. Вика, познаваме. Тя е, са я лекували, вика, тук в Суходол. Познаваме от Кюстендил Фиданка. Не е освободена. И как не е освободена? Ние два пъти ходим и пренесе 80 кг жена. Повярва тя, повярва сина и другия и син, мъжа и... Нещата се промениха. И веднага, що ми освободи Господ, напусна барчето там и каза до тука. Ние ходихме с брат Лазар в същото това кафене там. Познавате ли Фиданка Стефан? А, Фифи, познаваме, знаем цялата история. И тя тук живееше само на коняк, вика, и на цигари. Една кутия цигари и една чаша коняк сутрин ни дава шефа. Обаче един ден дойде тук понеделник. Почна работа, ни поглежда цигарите, ни коняка, шефа и вика, Фифи, какво става? Сега номера ли ще ми правиш? Нема номера, шефа, не ми се пие, не ми се пуши. Не е възможно. Е, не е възможно, но е възможно. Не е възможно, но е възможно. И веднага казва, почна съвестта да ме бори. Ти хубаво не пиеш и хубаво не пишеш, не пушиш. Ама защо продаваш цигари и продаваш алкохол? Та другите ги тровиш. Господи, искам друга работа. Прибирам се, един приятел на мъжа ми получил по там дали реституция или какво беше, некъв магазин, който бил на баща му некога и вика, решил съм да се занимавам с бизнес, и ще продавам обувки, но ми трябват две продавачки. Тя казва, аз съм едната. И веднага почна да продава обувки, а не алкохол и цигари. И нещата се промениха. А вика, това не е верно. Аз не вярвам, че в
Фиданка е била освободена. А аре ще те заведем да видиш дали не вярваш. Дали да я видиш. Когато Бог освободи някого, той е наистина свободен. Наистина е свободен. Не му се почне, не му се пие. А другите, които се отклоняват, отклоняват се за погибел. И те знаят и го чувстват върху себе си, но света действа какво ще кажат колежките, какво ще кажат съучениците, какво ще кажат са студентите ми, какво ще кажат. Той не е добре. Напротив, добре е. Тя не е пред. Напротив, въпред е. Тя е добре. Тя е добре, защото е свободна. Защото е свободна. Затова, мили брати и сестри, ако сме се отклонявали да изповядаме тия грехове, да кажеме, Господи, съжалихме, че подценихме Твоята кръв, тук пише, подцениха кръвта на завета. И си казаха, ние ще си живеем както си искаме. Ще живеете както искате, обаче има последствия, които след това се плащат. Нали казваме примера с цар Давид, плати ли? Плати, ама това е стария завет. Е, да, стария. Ама в новия има апостол Павел и той плати последствия. Не може, така е. Господ е наредил така. Не може. И за това да вярваме за спасение. Да вярваме и да се молиме. Това казвам ви, това пример, че ако аз бех се молил сутринта и се, добре Господи, нема да влизам в сладкарница. А бех казал, Господи, моля те да ме държиш буден и да ме пазиш нито в сладкарница, нито в ресторант, нищо да не влизам днеска, за да друг път съм бил послушен. Нали? Беха ми скрили тук в Люлин, един пастир, царство му небесно, дано да се е покаял, призна пред мене. Извикаха ме да се молим за една жена, която има рак на гърдите. Но сутринта Святия Дух ми казва, сутринта, преди да се събуда, ми казва, в Люлин капани, а и от друго место ми се обадиха в Люлин, капани. Няма да минаваш, това беше Мария Луиза тогава, Георги Димитров. Няма да минаваш улицата Георги Димитров на запад. Няма да ходиш на там. И аз не отидах. Чакали, чакали, сварили кафето, дали на стара Виктория и солната киселина е изгорила. А тя е химичка, усетила и миризмата. Например, аз миризма на сярна киселина, ако има е там на пътя, аз се усещам, защото съм работил с батериите и с сърната. А тя е химичка и я усетила веднага, право в Пирогов. А тази киселина е била приготвена за брат Петър Велев. Няма да отиваш, няма да ходиш. Затова, ако имате някакво предупреждение, послушайте, пазете се, а също така се молете, молете се да не паднете в изкушение. Молете се да не паднете. И аз се чуда за тия. Поставали са ми този въпрос. И не веди нас в изкушение. Молитвата Отче наш. Защо? И защо Господ ще ни води в изкушение? А то има няколко думи за не веди, на ни, не допускай да бъдем изкушавани. Ама има хора, които казват, аз съм свидетел, извинявай, сестра Валя, кой са бъде? Аз казвам, да. не ни въвежда в изкушение. Нали, той е различен за превода, не ни въвежда в изкушение. Той ни въвежда. Ами не може, Исус казва, не може да не дойдат изкушения. Защото цялата вселена, всеки човек трябва да бъде изпитан. Това са изпитания. Но превода, като вземах там от гръцкия, на тая дума отговаря също не допускай, не допускай да бъдем изкушавани. Докато веднъж покойният брат Русинов се качи на авон и каза, брата и сестри, стига сме хленчени тук пред Бога. Дайте да се молиме Бог да ни изпрати изпитание и като ни изпита,
да се окажем чисти като чисто злато. И като допусна Господ изпитание, и като почака да се карат и да се бият църквата, да се изхвърлят из вратите, и съм сигурен, че не издържаха изпитанието. Не се молете с такива молитви. Уважавам го, много ревностен, това, което проповядваше, го вярваше, но ето една грешка. Исус казва, и не веди нас, и не ни въвежди в изкушение, ние казваме, ами прати ни изкушение. Ами като ти прати изкушение, ще видиш колко си слаб и какво представлява. И ако не е Божия дух, ще видим какво представлявам. Дето Димчо казва, човечето, това представлявам. Малки човечета. Малки, слаби човечета. Но Исус каза на Петър, молете се да не паднете в изкушение. Един час не може ли да се помолиш, Петре? Петър спи. И мързела идва и сутрин, и вечер, и винаги, да не би да се помолим и днеска да ни върви. Обаждат ми се някои сестри, днеска много ми върви, всичко е наред. Слава на Бога, като поноти. Викам сутринта, колко време се моли? Ами около половин час. Затова ти върви. Затова, ако не беше се молил, щеш да виждаш да и ти върви. Затова, молете се сутрин. Особено сутрин и особено тие, които работите. Защото знаете, че около нас лукави използва не само атеистите, но използва и вярващите. Използва вярващите. А Исус казва, не бива, не бива, Словото Божие е категорично, не бива пророк без почит, но не и между неговите близки и роднини. И аз като знам, че в Долу Камарци цялото село са ми роднини, каква почит очаквам? Няма почет, те са ми роднини и само говорят. Той даде, ходи по чужбина, донесе някакъв секта, някакво друго учение, никаква друга църква, някакво друго учение, някаква друга религия. Няма друга религия. Няма друго учение. Това е учението на Исус. Това е Евангелието, благата вест, че дойде Исус и пита Петър Велев. Петре, искаш ли да бъдеш помилван? Искам, Господи! Димчо, искаш ли да бъдеш помилван? Искам, Господи! Бъдете помилвани. Здравче, искаш ли да бъдеш помилван? Нищо не чух. А, искам, добре. Искаш, нали? Това е. Искате ли? А човек си като не иска, това си е техен проблем. Това си е техен проблем. И така, нека да помним тия думи на писанието. И така, да не разглеждаме Библията едностранно. Защото аз ви казвам, 50 години съм слушал проповеди, никога не съм чул този стих да се прочете целия. Никога до сега не съм чул. Само половината от стиха се чете. Праведният чрез вяра ще бъде жив. Праведният чрез вяра ще бъде жив. Ама това е половината от този стих. Половината. А другата половина, това е 10 глава, 38 стих. Но ако се препъне назад, няма да благоволи в него душата ми, е по другите преводи, но ако се върне назад. И затова нека да не се връщаме, но да вървим напред. Напред, след нашият Господ и Спасител, през бури и съмнения, напред, Господи, милост. Когато имаме проблеми, милост, Господи, викайте, когато сте най-отчаяни, викайте, не се притеснявайте и не слушайте дявола, който ви лъже. Господ ви отвърлял, Господ ви отвърлял. Не ни отвърлял. Той затова ли дойде, затова ли умре, за да ни отвърли. Само ние сами трябва да знаем, че можеме да се отклониме от Него, може да се отдръпнем от Него. Той не се натрапва, Той не е дал свободна воля, но Той не отвърля никого, който е дошъл при Него, защото така е казал. Който дойде при мене, няма да бъде изхвърлен вън. Няма. Ама ако той сам напусне, това е негов проблем. Един писател
Димитър Коруджиев, той пише там, той пише такива малки есета в едно есе. Вратите на небесното царство все още са отворени 24 часа в денонощите. През тия 24 часа всеки може да влезне в небесното царство, но може и да излезне оттам. По негова собствена воля. Все още са отворени, но ще дойде време, когато ще се затворят и голяма цар ще викат: Господи, Господи, Господине, Господине, не ви познавам. Тогава е страшно, когато вратите вече се затворят. Сега някои там брати адвентисти твърдат, че вратите вече са затворени, но това не е верно, защото ние виждаме нови и нови души да се каят и нови и души да се спасяват. Те ще се затворят, когато Господ сега каже Святия Дух да се дигне от земята и тогава вече църквата е в небето, ще се затворят вратите. И сега аз слушам проповеди, някои братите проповядват, казва Святия Дух не може да бъде вдигнат от земята. Не може, защото той не може да се раздели от Исус и от Отец. Ама Исус какво казва? Отивам да ви изпратя Святия Дух. А може ли да си го вземе? И както го е пратил, така може да го вземе. Така може да го вземе, да грабне своите си Святия Дух и тук ще стане анархия. Без Бога знаем какво става. Добре. Ще се молиме сега за проблемите. Ние си се молиме за някои проблеми. За Таня и синовете. За Джорджи, рак на белия дроб. За Елия ще се молиме, щитовидна жлеза. Постоянно се говори по радиото за тая щитовидна жлеза. Голяма част от жените в България страдат от това заболяване. Не знаем защо, но има причина, не може без причина. Нали? Некои казват това е от радиацията, други казват от друго, но има и такива, които пък не страдат. Значи, и то значи, че нема и те не са били облъчвани, нема и те не са яли на 1 май. Коя година беше? 84-та? 86-та? Не са ли яли и те тогава салати, моркови, домати и други работи? Яли си. Но някои са били опазени. Защо са опазени? Защото са вярвали. Ще изпиете нещо смъртоносно и то няма да ви навреди. Ще изпиете нещо смъртоносно. И моите противници знаят, че в биологическия факултет мен и Костадин Коцев, оксиженист, двамата ни нахраниха с изотоп. Костадин Коцев почина, отиде в Бургас и го докараха умрял. И аз минах през едно тежко такова състояние, но ето ме жив и здрав. И когато срещнах точно на Ракостя и Дундуков се качи на трамвая, той е професор от биологическия факултет, който там ръководеше тия неща и ме видя трамвая, опули се срещу мен е така, разтрепера се, слезна от трамвая и побегна. Защо бегаш бе, професоре? Защото той се чуди. И след известно време идва един добре костюмиран мъж и една дама добре облечена с една синя папка и звънат на вратата и казват: тук ли е живял Петър Велев? Да. Ами ние сме неговите наследници. Така ли? Откъде сте вие? Ами ние сме от Негушево. Негушево ли? И сте негови наследници? Да. Ами аз съм Петър Велев и не познавам такива наследници. И те надолу по стълбите си потрошат краката. Чакайте ме, наследници! А те са отчели, че аз съм си заминал. Вече идва да взимат и апартамента разбойниците.
Какви са тия човеци? Какви са? Знаят, много добре знаят какво е станало. По същия начин, нека ме чуе, ОЗЕ полковник Владимиров, беше началник на градско управление на МВР. На площад Гарибалди, аз съм в трамвая, той се качва от предната врата и аз му викам, дигам и викам, Владимиров, ела тук да се видим. И той скача от трамвая и бега там през площада. Чакай бе, не бой се бе. Защо бега? Какво е направил? Той си знае. Но слава Богу, че все пак съвестта ги гони. Защото е страшно, когато съвестта е прегоряла и не ги интересува нищо. Страшно. Слава Богу, когато не се отклонява, може да дойде такива изпитания. Бог ще ни опази. Па и да не ни опази, имаме вечен живот. Вечен живот. Ние това нещо някак си можем, тази плът, ако може тук да я държиме някак си, но това състояние на прославеното тяло, ние, ако сме вкусили малко от това нещо, какво правиха първите християни? Ме не ги интересуваше с песен, отиваха и умираха, защото знаят къде отиват. Знаят къде отиват. И затова е важно да се молиме за дарбите на Святия Дух, всеки да усети, да вкуси от блаженството на бъдещия век, от блаженството на това състояние. Да вкуси, за да има надежда и да има вяра и да не се колеба и да не се страхува заради имоти и заради не знам какво си. Ето казвам и ако беше ми видел някой, когато се прибрах от Рилския манастир и гледам вратата отворена на апартамента, чупен патрона, влизам вътре, монитора го нема, лаптопа го нема, други работи там ги нема и аз седнах на средата в хола и като ме изпълни една радост и почнах да се смея. Викам, ако някой ме гледа, ще кажа, той откача сега, като видя, че са му вземали монитор. Изпълни ме радост! Радост ме изпълни, вътрешна радост, аз почнах да славя Бога. Господи, слава да бъде името. Благослови ги тия работи, да са ги откранали, да мога да ги докосне Господ, да се обърнат и да... Веднага се намери монитор, веднага се наредиха нещата, не има проблем. Господ даде, Господ взе. Да бъде името Господне благословено. Сега това момиче, дето е сънувало, че Исус и казва, ама защо не ме благославяте? Защо не ме благославяте? Ей, християни, защо не ме благославяте? А как ще благославяме, нали? По-малкия се благославя от по-големия. Бог трябва да благославя. Но виждаме колко неща има в Божието Слово. Благославяй, душо моя Господа, и не забравяй ни едно от Неговите благодеяния. Когато имаш проблеми, сети се за колко благодеяния Господ е направил в живота ти. Колко молитви. Когато нали, се помоли, Господи, искаме, но местенце, където си бил, ти има плът тука, преди, докато си бил тука и си го гледал, и твоите очи са го гледали, това място и аз да го видя. След няколко месеца ме пратиха в Египет, защо да крия какво е било, отива Тодор Живков на пристанището в Александрия, Ануар Садат му показва български мотокар и ни един не върви. Нови бойдисани не могат да пуснат един от. И когато са на зор, търсят такива като мене. Отива веднага оправи машините. Отивам, оправихме ги. И един ден отидах там да разгледам една църква на коптите. Снимат с разни фотоапарати, камери отдолу под църквата. Вземах се една брошурка, преведах я в хотела. И там се разказва за Мойсей, как е тръгнал с Божието име, за нали, Паската и така нататък. И по-натам брошурата говори за раждането на Господ Исус Христос, че Мойсей, Дева Мария и детето Исус са избягали при своите сънародници
които не са напуснали Египет, защото са били женени за египтянки или са женени за египтяни и жени и те са имали някакво общество там. И там са отишли и са живели 3 месеца и половина с детенцето Исус. И след това ангела казва на Йосиф, сега вземи детето и майка му и се върни, защото ония, които търсаха живота на детето, измряха. И аз като бех в хотела и прочетах това, и извиках, Господи, благословен да си, защото ти чу гласа на молитвата ми. И вечерта тогава имах такива, такъв навик, вечерно време си четех по един псалом, защото те са като молитви псалом. Отварям псалмите и чета, благословен да бъде Господ, защото чу гласа на молитвата. Благословен да бъде Господ. Благослави душо моя Господ. Господ даде, Господ взе. Да бъде името Господне благословен. Благославите Бог. Благославите. И не се притеснявайте. Разбира се, той се радва, когато го благославяме и когато го славим. Той не дава славата си на изтокани, на човеци. Добре. Казвайте, ако има нужди, кажи сестра, какво става с твоите внуци. Да ти говорите теми. Те го изведнъж ми подсещаме и брата, подсещаме и старата и имам помение, имам пигменти много, така и моя Бог. Сега това го имаш, но може да го нямаш. Защото, вися, тая жена, Лидия, пак се обади от Америка и казва, лекарът казва, че петия прешлен плува и се движи. Ба как прешлен ще плува по гръбнака, бе? Тия доктори, понеже не могат да го обяснат. И добре викам, какво казаха лекарите, след като беше изцелена и почна да скачваш, да играеш гимнастика и той е прешлен как танцува. Какво прави? Еми той е бил се вмъкнал там, некак си тия дискове се наместили и се вмъкнали. И как са се вмъкнали? Чуваш ли го? От Америка. Една сестра се обади и казва, брат Петре, една година се влача и половина, не мога да хода, за да се движа, мъжа ми ме повдига. Особено ако трябва да хода по стълби, той ми вдига кръка, за да престъпа. Може ли да се помолиме за моето изцеление? Може, ако вярваш. Вярваш ли на думите на Исус, ако двама се съгласат да поискат от Отца нещо, ще им бъде дадено. Вярвам! Помолихме се, тя е в Америка, аз съм тук, на другия ден се обажа. Скачам, рипам, тичам, няма проблеми. Петия прещен се е наместил. Прещените на врата ще се наместят, ако го вярваш. Дископатия, сега ще ти правят става. Не знам с тия стави, какво е износена е ставата, те трябва да кажат нещо леко. Ама Господ прави ли стави? Прави. Може ли Господ? Може. Той се сътворил Вселената. Димитър Шишков. Всички вътрешни органи са опанени от метастази. Всички. Само за един миг. Оле-ле, нещо се запали в мен. Гора, гора, изгарям. Ставай. Какво говориш, не мога да мърна. Как ще стана? Ако мърна малко и страшни болки. Мърни, да, айде мърдай. Той прави ти. Нищо не ме боли. Бе, ставай, бе, Димитре. Стана. Ма нищо не ме боли, бе. Майко, нищо не ме боли. Тя стана, беше коленичала до вратата. Запечатала ми се тая картина. Сълзите ми ето като течат на двамата. Е така като вадички. Чут. Отива Пирогов. Кой те цели? Ами вие доктор. Кой? Аз? Викаме, що си го излагал? Ти, какви ги говориш вие? Ами ти кажи, каза вика като
бъдеш освободен и царен, сега не бий барабана, то се вижда, но като те питат, трябва да отговориш. Ма ти каза да не бия барабана. Ма нема нужда да биеш барабана. Ама когато те попитат, трябва да кажеш. А какво е този страх? Откъде е този страх? От доктора, от партията. Е, какво като научи? Нека тия партийци да чуят, да видят, че има Господ, да се покаят и да се спасат душите им. А ние се крием и само ние да бъдем спасени, па те да загиват. Нека чуят. Затова, когато има такива изцеления, нали, и благословения, миналата седмица дойде едно момиче тук, вика, ти тук и бала е тук преди 5-6 години или 7 години и сме се молили за нея да влезне в университета. И тя е влезнала и сега го е завършила и викам, нема ли време за тия 7 години да дойдеш тук и да кажеш, брате и сестри, молихте се за мене да влезне в университета и влезнах, слава на Бога. Еми, не ви насилвам да свидетел, ама Бог го иска. Защо го иска? Когато се е върна един от прокажените да благодари на Исус, той каза, не се ли изцериха и десетима? Къде са деветима? Само един ли дойде да благодари? Господ иска да благодарим. И като благодариме, но трябва и аз да ви кажа, че напоследък почнах да благодаря повече, защото се моля, примерно, Господи, почвам сега на село да работя нещо, опази ме да не се спъна, да не падна, да не се нарана, с битово наранява нещо друго. И деня мине съвършено и забравям да благодаря. И напоследък се сещам и казвам, Господи, днеска се помолих така, да ме опазиш, да не се препъна, да не падна, да не се нарана. Опази ме да не падна, да не се препъна, да не ме нараниш. Благодаря ти, Господи! И чувствам помазание и присъствие. Да се учиме да благодариме на Господ. Добре, ще се молиме за сестрата отделно, за Елия отделно, друг некой има ли тук да седне да се моли? Здравка отделно, Здравчето ще ви кажа един пример. Обажда ми се по телефона. Моля ти се, брат Петре, аз съм в болницата, сърцето ме излезна от ритъм, търчат лекарите, нищо не може да влезне в ритъм. Добре, Здравче, затварям телефона, звъни пак друг. Това. Мина известно време и тя се обажда пак. Благодаря ти за молитвата. Аз изобщо не съм се молил. Сърцето влезна в ритъм. Вярата. Сърцето влезна в ритъм. Помниш? Забравя. Ще се молим за тебе. Не се бой. Горе главата. Господ. Добре. За синовете ти. За краси за работата. Господ да даде победа, не знам. Помазание се дава за краси за работа. Може нова работа Господ да му отвори. Но като се обърнем към Господ, кажи, сестра. Благословено да бъде името на нашия Господ и Спасител. Искам да го благодаря на Великия. Аз съм от Казълнак и се ходих в града. И вечерта дори една дъпочетка да спи при мен. Се предата вика, айде да учи да ги ученка, че е болна. Станахме и учебахме. И видяхме. И задобях се да се напът да се сваля гумите, да се смени на колата земните гуми. И как последната гума вече от тавана и свали да ръкаме надолу, прозорец е отворен, гумата удря прозореца, стъклата се чупят и аз отдолу. И виждам, че стъклата идва, се свиваме и така. И всички стъкла се едно кава и падат на гърба ми. Се оплашила, да. И
Амин, амин. Слава на Бога. Ако има друг някой да прослави Бога и да... Амин. Амин. Аз всяка сутрин се моля за писание 6 глава от 11 до 18 стих. И вечер като лягам и мъчката на 6 дни. Баба ще се молим, че да лягам. На излизане баба не отваря вратата, не да се молим. А сега аз бъд вечерта излизам без молитва и, и така. Да ми прости Бог, че това да ми без молитвата, така не се случва. А, кажи, брат. За България. Мисля, че утре се решава Утре се решава да разкрие истината. Сега аз чух нещо, дали малко там, че точно Волен Сидеров, който ще подкрепи там ДПС, ДПС предлага за някакъв министър или заместник и министър, майче министър, една жена, която предлага в България да се децата, всички деца да учат в училища на майчиния си език. Турците на турски, ромите на ромски, българите на български, евреите на еврейски и така нататък. Е, такива ли, така ли е в Турция? Така ли е? Има ли там такива училища? Така ли е по-други? Има си такива училища наистина, обаче каква бъркотия ще стане в България? И той, дето гърми Волен Сидеров против турците, сега ще гласува за нея. И какво е това? Какво е? Да се молиме тия хора да бъдат разкрити и там да бъдат избрани хора, които обичат народа и искат нещо да помогне. Наистина специалисти. Той казва Орешарски, че такива ще бъдат специалисти. Ама дали са специалисти, какви са? Да се разкрие истината. Господ е Бог на истината да разкрие истината, за да не страда народа. Аз го казах в събота, пак го казвам, това сънувах, това ви казвам. Хубава маса, хубава покривка, чиста, наредени виници, лъжици, ножове, салфетки сложени и чини, но празни. Празнични. И храните го, само казва Ботев, с надежди голи. Храните българския народ само с надежди голи. След 20 години това ще стане, след още 20 това, след 20 онова. И все си е това. Все сме си това. Знаете, няма що да го крие, това не е тайна, то се знае. В Европейския съюз България е на последно место. След нас, на предпоследно е Латвия, а на предпоследно е Румъния. А ние сме последни. Пожизнен стандарт. И пишеме глупости против Швеция, против не знам кои, които са на първо место. Кажи, брат. Ти вчера тази на хронология ви даде. За цара се сънува един пир на цара, красиво нарисувам празен. А обаче след това беше на Станишно правителство. Имаш ли ще спомнят ли си съня за него, какво беше? Защото след това е на Господин Бойко Борисов, половин пържал от тебе в неговата чиния и сега това е... Еми мисля, аз не се оплаквам, нали, че съм гладен, обаче преди малко говорихме. Нали, дините беха до 3 стотинки, 5 стотинки, 3 стотинки диня. Сега е 3 лева. Колко се е динала? 100 пъти цената. Е, верно. Заплатите, пенсиите беха 20 или 15. Ама колко са дигнали пенсиите? 10 пъти. А цените 100 пъти. И викате ви сега е по-добре, е ви тогава беше по-добре, ама не знам кога е. Нито тогава е било добре, ни сега е добре. България е на последно место по жизнен стандарт в Европейския съюз. Какво му е доброто? Какво му е доброто? Аз ви казвам, не роптая. Но аз виждам, че хора изнемогват, гладуват, мизеруват. Добре,
Ама никой не верва. Главния, той е сития на главния не верва. Народа си го иска, да видиш и че искат тия. Еми искат, като искат, какво да ги правят? Какво да правят? Народа го иска. Да не си спомням за Станишев, не си спомням. Балон, който се спука. Кога е било това? Когато беше това. Много голям балон. Да. Нали, помна. Царя носи едно балонче. Тия тройната коалиция там носят по едно балонче. А на Станише балона е толкова голем. И той го носи така и по едно е пух! Балона изхвърча. А тя го е запомнила, аз съм забрал. Защото народът ни е свят. Господ на нас ни е отворил очите, но те са свали и се надяват на боли. Аз съм ги забравил. Димчо е запомнил. Сега ще изберат оне, който най-много лъжи. Сега ще видим, Волен Сидеров го избраха да влезе. И сега тия, от дето са говорили за да се учи турски език в училищата, дали той ще гласува за тех? Ще се види утре. Ама народа, ето и нашия Панталей, вика, аз ще гласувам за Волен Сидеров. Защото е патриот. Какъв патриот? Не е наша работа, но наша работа е да се молиме. Господ да разкрие истината. И всички лъжци, които лъжат, да бъдат разкрити. Защо? Защото тия лъжци не си дават сметка. Не си дават сметка какво ще им се случи през вечността. И си спомням един сън. Точно между площада от южната страна на Александър Невски. Един отвор точно между Народното събрание, БАН, Светия Синод и Александър Невски. И точно там отворен някакъв отвор. И изведнъж аз съм, обикновено така ми се дават тия сънища, че аз съм във въздуха. Стоя във въздуха между Народното събрание и БАН, и се дава разрез на този отвор. И се вижда, отгоре отвора е малък. Но след това той надолу се разширява. Значи така и после така. И става грамаден. Надолу и долу гори огън. Къде пътуват тия хора? Къде пътуват? Моля? И чуваш глас падането на падащите. Падането. И чувам глас от небето. Падането на падналите. Кои са паднали? Тия, които лъжат. Всички, които лъжат, ще паднат. И тия са наши сънародници. И ние сега, да правят какво си искат. Да правят какво си искат, се будат в ада. И после ще вика, за кого ми трябваше да лъжа? За кого ми трябваше да лъжа? А Библията завършва там, пред последните стихове. А вън са, изрежда ги накрая. Ония, които лъжат и обичат лъжата. Вън. Това е положение. Затова Господ да им даде мъдрост и знание, да се опомнат, да се свеста и откровение, да престанат да лъжат този народ. Като престанат да лъжат, да кажат истината. Има един случай в, не помня в коя война беше, някакъв трънски полк тук, седат, нали, ония нашите гинат там по границата и те дошли им казали, хора, вие тук. И войниците казали, добре, защо не го казвате, защо не казвате? Кажете на народа, че там българите гинат. И се дигат от там, от Видин и от Монтана, отива там и защищават нашите сънародници. Така кажете на хората истина. Това е проблема, ама как да кажат? Как да кажат? Като милионери, милиардери трябва да слезат от сцената. Сребролюбието – корен на всякакви злини в този синодалния. Корен на всички злини. Добре, на колене да се мотим. Това, което искат, това са пари, пари и пак пари. Пари. Защото извън парламентарните партии също взимат субсидии, взимат поклон. Това е панчо за пари. 1% има чести.
6 милиона дават на тези, които не са влезнали в парламент. 6 милиона. Кажи, брат ми. Все едно и също. Господ да прости греховете ни, да защити момент. И освободи от всякакъв вид кръв грабители. Кой? Народа от грабители. Ма нема да освободи народа, като народа не поклоняйте и не се мои, не вика милост Господи. Сестра Ваня, кажи. Защото нещо... Ама Бог ще ги промени. Тия грабители, какво да ги правим тия грабители? Те си грабят, обрават. Давай ние да си се молиме църквата Господ да защити, да опази, да ни опази, да не се облечем, да не ги намразиме тия. Защо ще го мразиш, като той ще падне, падналите ще паднат там в огън и ще горят цяла вечност. Какво да го мразя? А той е наш сънародник. А ние, църквата, казва, Господи, доведи ги до покаяние. Това може да направи. Доведи ги до покаяние. Добре, а защо братята и тетерите не искат да ни гонат от тук? Питам. Кои брата ще ни гонат? Сестра Ваня, верно ли? Искат да се събират, да се махат. Сега в неделя при брат Павел ще има събиране, на което ще се реши съдбата тук на църквата. Понеже аз съм против тези... Не, самите младежи нямам нищо против. Те са млади. Те са млади, да. Това са приели, това знаят. Но те са като една машина в ръцете на брат Павел и Румен. Те си играят просто с те. И ги изпратиха тук с цял... Ние сме говорили с брат Павел, че искаме подкрепа, а не превземане на църквата. А те точно обратното го правят. Те не ни подкрепят, а ни... просто натрапват техния начин на служение. И аз не съм съгласна, нали, това нещо да бъде, не съм съгласна също с това свиране тук и съдигането. И тупа, не? И така нататък. И сега, така, че църквата е техна. Църквата е техна, понеже сме регистрирали. Нали, ама църквата не е техна, църквата е на Господ. Така е. Тя е Господна. Тя е Господна и аз знам тия, дето изгониха някои хора от църквите и след това си заминаха бързо-бързо. Не искам нищо лошо да кажа за никой. Но изфърлиха там някои, говоря за 50-та църква, изфърлиха ги из вратата и после за нула време си заминах. На мене ме извикаха в канцеларията и казаха ти... че мълчиш и няма да кажа, че църквата има грех. Е, викам, кажете вие сега, няма ли грех в църква? Е, има. А в тебе няма ли? Ми викам, има. И тогава, тогава трябва да се молиме да се очисти греха. Ти ще мълчиш, ти няма да оправиш нещата. Забраняваме ти, ще ти забраним кракът и тук няма да стъпи. И към що махнете вънка, сте писали 50-та евангелска църква вход свободен, като издраскате вход свободен, няма да идва. Абе, чуваш ли какво ти говоря? Не искам да казвам имена, но той е човек, аз си тръгнах и на вратата ги питам, да идвам ли? Ще идваш, но ще мълчиш. И аз тръгвам в коридора и чувам, излез от тук, излез от тук, излезнах. И той тръгва от канцеларията да отива на гарата, по пътя получава удар и не, крака му не стъпна в църква. Крака му не стъпна в църква. Е, това става. Вратата на църквата е отворена. Господ е той, който... Ама ние сме помагали, ние сме работили, ние сме давали пари. Ми да, добре де, давали сте и какво? Нали е направено това за народа? Да се молиме. И аз съм съгласен с тия младежки походи да не заразяват. Казвам ви, ето тук от Анвона говоря, записват ни. Вчера бехме онзи ден в Самоков. Като почнахме от колко часа, цел след обед пееме тия хубави песни, нали, Димчо ги има старите песни, мелодични, хората един по един идват, ама хубави песни, ама то ти се напълни душата, другото лум-бум-бум, то какво е това? Ама те са млади, ама тия млади и децата дойдоха и слушат, и искат да пеят толкови мънинки. Защо? Защото са с помазание. Защото се чувства и самата мелодия. И сутринта, те са ми в главата, тия мелодии там за мен умра и за теб. Кой
Каква беше тая песен? Сам искам... простира. Моля? Сам простира. За мен умря, за теб умря. За теб умря. Ама той... Защо? Защото е истината. Защото е истината. И защото и мелодията е хубава, и текстът е хубав. И пред цялото време пеем. И се ободрихме. И другото ме дразни и мен. Не може. Аз ви казвам честно. От 10 часа до 6 часа вечерта. До 6-7 пеем. И не ни се спира да пееме тия песни. Затова трябва да направим и ние тук една такава една спявка. Той има една тетрадка, много хубави тия песни, а ние не ги знаем. Брат Жоро, може нещо, а? Може ли над компютъра да се пуснат? Да се направят някаква малка от тия песни. Ма чудесни песни, абе мелодични, то ти се пълни душата. Може, защото са му наредили сигурно. И да се говорим такова нещо. И как тогава да се съгласим с тек и да заедно да служим и не виждам на къде отиват нещата. Значи ние да седим като на театър седмост. Като наказан. Те да си пеят. Ама вижте, аз ви казвам. И това да мога да отивам на църквата в Бачо Киро. И гледам хората в кафенетата, там и по пейките навън. И викам, ако бе нещо затворено? Не бе, брат Петре, чакаме да мине хвалението. Чакам, ама защо бе? Ама защото не мога да го понасям. И Мони, се казва, той е диригента там, беше на... И го викам и му казвам, Мони, виж тия хора не искат да влезат в църквата от вашето хваление. И той ми казва, поканиха ни вика на църква в Добрич. И ние казваме, че отиваме там, нали, нашето хваление в Добрич. Обаче хората се молили, някой предложил в Добрич църквата, да се молиме тия да не идват с тия барабани и тупани. И вика, при Девняни се счупи, вика автобуса, и ние пристигнахме в Добрич, след като службата е свършила, и казваме така и така, счупи ни се автобуса, цялата църква вика. Слава на Бога, ние се молихме да не идват. Е, вика, какво е това? Какви са тия братя да не искат да ни слушат? Ама вие не разбирате ли, че не иска да ви слушат, защото нема помазания ти? Не е верно. Тук, вика, Бачо Киро, е лоша акустиката. Ама каква акустика, бе? Каква акустика? Защо ме лъжи? Сега ме гледаш очите. Каква акустика? Народа не ги иска тия песни. Младежите да си ги свират, на техните да си ломбуркат. Защо? Какво подбуждат тия песни? Подбуждат плата. Да играят, да подскачат плата. Това подбуждат. А тия мелодии те кара да се разтопиш пред Бога. Да душата ти, да излееш душата си пред Бога. Защо тия мелодии да се отвърлят? Има наистина в... от Божия църква някои мелодии, които приличат на народните. Ама това не е само в България. Ами в руските евангелски църкви не има ли на руски такива мелодии? И са толкова мелодични. Ами в сърбските, ами аз слушах една тия сърбски песни, мелодични, но прославят Бога. Прославят Бога. И какво лошо има в това? Какво лошо има в това? Знаете ли какво е лошото? Да се забрави всичко българско. Ма нема да стане. Това е, знаете откъде? От централата на Антихриста. Всичко, което е българско, да се затрие, да се забрави. И всичко американско да дойде тук в България. Немам нищо против американския народ. Сигурно има брати и сестри пълно с вярващи, които се молят, които... Но това нещо... А техните, не ги ли усещаме техните мелодии? Кънтри. Некои от техните мелодии са американски кънтри. Немам нищо против. Нека кънтри да има такива музика, младежите да слушат, има испански и така нататък. Но тия защо да ги забравяме, като аз ви казвам, че не мога да се разделиме вчера.
Нали, тия хора се разпяха и пастира се разпя. Той, е, аз ги знам тия, аз тия знам, е, почнахме да пееме. Ма не може да си представите какво присъствие, какво... не може да се разделим помазание. И то само от песните. От песните, а ние да ги отвърнем. Верно, има някои стават тук, сестри, милички, носят ми бележки, може ли тая песен да я научим? Да... Ами нито текста е свесен, нито мелодията е свесен. Не може, тия нема да ги научим. Това са утвърдени, те са, народа ги знае. Народа ги знае. Сега, не мога да се бъркам, ако ни кажат, отивайте си, ставаме и си излизаме, защото ние сме гости тук. Но знаеме, че Господ не се шегува, когато някой върви срещу него. Не се шегува, когато се налага. Така ще бъде, иначе ще бъде, нема да стане. Аз съм свидетел, така станава в конгрешанската си. Това ще бъде, което ние кажем. Добре. Викаме там майор Никол. Той ще ти бъде пастир. Викам, той никога няма да ми бъде пастир. Защо? Ами, защото той е ваш човек. Той е ваш човек, той не е пастир. Няма да стане. А кой ще ти бъде пастир? Господ Исус Христос. Искаш, не искаш, той ще ти бъде пастир. Наложиха го. Неколко години той се разболя и си замина. И като го наложи, какво? Какво стана? Нищо. Църквата отново се възстановява конгрешанската. Пак старите хора се събират, пак старите песници пеят и се възстановява. Не може, това е съпротива, която... Казвам ви, това съм, пред Бога ви говоря, питам ги хората, чакаме, брат Петре, да мине хвалението. И какво е това? Нали това хваление се дава за този народ да се въодушеви, да прослави Бога, нали, да се откъсне от мислите отвън. Добре. Ние ще се молим и за брат Румен, и за брат Павел. Господ, той ми се обади по телефона и каза, че ще ми се обажда още един път, но не знам, аз съм на сел и телефона ми се повреди. Явно ме е търсил, но не можа да се свържи с мен, защото телефона ми беше повреден, докато бех на село. Той два пъти се поврежда този телефон, както и да е. Кажи сега, сестра Ана. Това положение дойде до тук. Запомнете го, едните и други са грешни. И имаме нужда от спасение. Тя това, един че е буен, прощавай му, но това си истината, ви излъгахте. Благодите църква. 4000 лева ми събра да си направи Божидар. Такова той си направи лавка там да продава цигари и алкохол. И сега се обаждат от Сингапур. Какво направи Божидар? Защото те могат да помогнат. И викаме, бе, мъчи се момчето, ходи на превръзки, раната, боли го кръста, боли го кръка. Продава ли алкохол и цигари? Да ми продава. Е, не може да му помогне. Казвам ти го директно. Не може и нема да му помогне, докато продава цигари и алкохол. Това е положението. И нема нищо против. Дай Боже да му помогна. Но трябва промяна. Променило се, не се промяна. И тук излъгате пред църквата. Това е правден. Аз те питам колко пари получихте. Еми 300, 200, не знам колко беха. И тогава като разбра, че Жоро ще каже истината, ти е дадана. Не може да се лъже. И когато лъжете пред Бога, как да ви вярваме, Бог? Как да ви вярваме? Извинявайте. Аз съм възхитен от един брат от Сенчиново, роми са там. Целият му дом са християни, но веднага се промениха, настана промяна в децата му, в снахи, взето е всичко на колене и се моли, идва партийния секретар, идва там учителя, идва кмета. Абе, човек, ти си се заблудил. Марко, Марко се казва. Какво съм се заблудил, бе? Колко пъти ме викахте по пазар джеки, по Пловдив ме влачите, където има побочта, където има кражби, аз съм там. Сега имате ли проблеми с мен? Нямаме. Нямаме. Много добър човек си станал. Ама заблудата ти е, че вярваш в този Исус. Е, за това не съм се промил, защото вярвам в този Исус. Ето го човек, нали е ром? Мога да свидетелствам и съм уверен, че децата му са същите.
Не може да идваме на църква и да лъжем. Идваме на църква и се правим една. Не казвам сега. Нека да дойде и крадеца, и лъжеца, и убийца, това иска Господ, и да се покаяме и да се промени. Но тая война, не дейте да водите тая война. Защото, знаете ли какво казвам за това, за информацията? Когато се събираха там в Мадрид, кога беше другото? Аспарна. Моля? Аспарна. Мадрид, това е Мадрид Божия църква. Големата църква, Божия църква. И аз сънувам сън. Че дявола идва и навърза ромите, ги почна да ги върже за ръцете и за крака, ги вързва и ги вързва и ги вързва. И аз им казах. И те казах. Той е сън е от дявола. Ама Господ се каже да не е от дявола. Евро-Рома иска да вземе там църква. И какво направихте? Нищо и половина. И сега плащат по-държавиха, плащат там на... Това видех, това казвам. Дявола ги навърза един след друг. Защото един е друга. Така ще бъде оне по него, така ще бъде и влизам в грека. И дявола ги навързва и оди се оправи. А един ден, когато ги изправи тия братица, да вдигнаха ги ротия, там ще ме пита Господи и си казах, ти каза ли им на тези човеки, че дявола ги връзва? Казах им, по-натам, въпросите са към тях. Да чуят. Да чуят, тая война няма да стане. Няма да стане, ще изгониме българите, ние ще бъдем. Няма да стане. Ние не ви гониме, във всяка църква вратите са отворени. Във всички църкви. Ром, арменец, какъв ще да е, да заповяда, араби, евреи, ето идваха и араби тук да се молим. Не ме интересува националността. Въпроса да вярвам. Да вярвам. Но има и нещо друго, което трябва да го кажем. Не има защо да... Ние сме музикални, дал ми е дарба на ромите да бъдат музикални. Ще дойдем тук с два тофана и с две книгорни, един акордеон и църквата ще се напълни. И като се напълни, какво е това? Църква ли? Църква ли или е дискотека? Бог какво иска да направи църквата? Място, Божи дом за спасение на души или дискотека за развлечение? Ми има дискотека и София е пълно дискотека. За съжаление, някои църкви точно в това се превърнаха. В дискотеки. За младежите това е добре, нали ще им свира да играят там. Добре е да се развличат. Но църквата не е за развлечение, тя е за покаяние. Тя е за покаяние, който иска да заповядва, да се молим, да се покая. Аз ви казвам, че когато слушам тия тупани и барабани, нещо се бунтува в мен. Откровено ви. В църква. Когато ги слушам там в улицата, няма проблем. Нали? И народна песен, и ромска, и сръбска, и българска, и каква ще е да. Няма проблем. Тук в църквата не можеш. Не става. Сега да правят каквото си искат. Нали? Аз не мога да се бъркам, но едно знам. Едно знам. Че който се е изправил срещу благовестието и се опитал, се е срещнал с тежката ръка на Господ. Който се е изправил срещу благовестието. Защото той не може да остави църквата си. Той казва. Спортите адови няма да ни далеят на църквата, това са делата на Николите, да вкараме съблазна в църква. Да вкараме съблазна. Има и още нещо, което вие не го знаете. Че има фирми, които произвеждат музикални инструменти, тупани, барабани и те дават такива комисионни църквите да се внасят тия тупани, барабани, ионики и така нататък. И да се купуват. И да се купуват. Тия фирми печелят от тая продукция в целия свят, защото напълниха църквите с барабани и тупани и те печелят от тая работа. А някои взимат комисион. Това не го знае. Ще се прави умишлено и се вкара нарочно в църква. Господ да ни даде мъдрост, разбиране, знание, но никакво презрение да не стане така, защото както евреите презираха тези самаряни.
основание. Да си кажем истина, има основание сега. Аз съм ходил от няколко пъти горе към акции там да се молят за болни. Святия Дух казва, болен е, защото е крал. И той казва, какво съм крал? Молим ли си Господа? Одява. А то беше отдавна в казармата. Верно, че крадех одява, продавах, вика там. Ми ти крадеш одява и той е войник, на който си му откранал одявата, те е проклял. И сега лежиш тук парализиран и болен. Тук в Перник. Крал си. Какво съм крал? Не съм крал нищо. Как не си крал? Изнасяли сте с домакина цели камиони жито, продавали сте и си делите парите. И да, да има то, тък не се си е наш. Завода си е наш, това си е наш, сградата е наша. Какво е това? Говориме го, за да се променим. И ето, миналия път говорихме за тия неща, че нещата стават, не върват така. Аз му казах сутрита, Боже, дай ми се върши. Ще се молим и за тебе, ти трябва да се промениш. Не може, трябва промяна. И тогава Бог действа. Бог действа. Знаеш, когато беше болен, когато това, веднага се отзоваха от Европа, от една жена в Чехия си е продала колата и преди парите. Нека това момче да му направят операция. Тя си е продала колата, праща парите и той си прави там бутки да си продават цигари в алкохол. А тя е християнка, тя не праща тия пари за цигари в алкохол. Това е проблема, разберете. Не може да се хитрува пред Бога. И от тогава нищо не се праща тук при нас, за той няма нужда. Ама има хора, има сестри и братя, които са болни, които не им стигат парите за лекарства и така, но тия хора, като разбраха това, край, заключи. Затова нека не се караме ние да вземем властта, а ние да вземем дейте, защото ставаме като народ, събрани на партии. На партии. През Бога няма грък, няма юдеин, няма българин, руснак, американец. Сега ми се обажда един брат там, той ме слуша. Слуша ли тия събрани? Ти не знаеш какви са американците. Те са страшно зли. Не вярвам. Не го вярвам. Има американци зли, има американци добри, има българи зли, има българи добри, има роми зли, има роми добри. Ето казвам и за брат Марко, и за неговия дом, и неговото семейство. Покаяни гладуваха онова време, по времето на Моканов ни беше. Знаеш ли кой едеха? Неговото семейство. По пара от хлеб, чай, без сирене и без захар. Това е беше закусено. Обаче вика, жив Господ, слава да бъде името ти, Господи. Нема да се откажа. Марко ще ти вземе работа. Не ме интересува, не се откажа. Верни брати и сестри има навсякъде. Но дали сме верни и ние. Аз не бих се съгласил на нашето събрание, тук да дойдат топани и барабани, защото нещата се размиват. Не съм съгласен също да се превръща в сатиричен театър, защото имаше един брат Готинов, не беше реформа, както казвам. И веднъж сънувах съм, че влизам в една църква и той е проповядал. Проповядал и цялата църква. И влизам един мъж, роен, грамаден, погледна го един лакът от мен и ме пита мен. Това църква ли? Викам, да, това е евангелска църква. Повече прилича на сатиричен театър. Обърна се и се влезе. Какво значи? Църквата за сатиричен театър ли? Или за музикален театър? Или музикален театър? Или оперен театър? Църквата е да си прославя Бога от сърце и душа. Да си прославя Бога и да спасяват души. Добре, да късняхме. Но не се карайте, вие не може с това налагане, така ще бъде и толкова. Нема да стане. Нема да стане, защото ще стане нещо друго. Ще стане нещо, това, което съм го чул, ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Всеки да бега за душата.
катастрофално земетресение, ще разтърси София и ще се очисти цяла София. И ще стане само на сгради и на църкви и на командири, тогава ще се разбере какво става. Но ние се молиме, Господи, запази ни. Господи, да не бъде! Господи, да не бъде! Господи, да не бъде! Но ако не вървим, пътя ще бъде. И така ние говорим за отклоненията. Говорехме, ето виждаме отклонения. Не може да се въздържат. Търпение и дълго търпение. Аз също не имам нищо против. Нито брат Благо, нито против брат Павел, нито против Димитър Куличев, нито против други. Но има хора, които изкривяват Евангелието. За своя погибел. Неучени, неутвърдени във вярата. Не говоря за брат. Благо, че е такъв неучен, неутвърден, но неучените и неутвърдените научават нещо като папагали, повтарят го и навличат проклятие върху главите си, защото е писано, който проповядва друго евангелие, да бъде проклет. А тия евангелия идват от там. Едни от изток, едни от запад, едни от Индия, едни от Египет, не знам откъде, а това евангелие го забравят. Защото онова е по-интересно. Това е по-лесно. Ето и аз съм виновен за тази книга, дето я разпространихме тук. Прочетах, новорождение, покаяние, водно, духовно кръщение. Да, така е. Добре, но като зачетахме по-натам, нямате проблеми за бъдещите врагове, грехове. Нямате проблеми, християните не трябва да ги тормози съвестта, те не трябва да имат чувство за вина, когато не те тормози съвестта, какво значи това? Прегоряла съвест. Вършиш какво си искаш и аз съм права, аз съм прав. Лъжеш, крадеш и викаш аз съм прав. Защо? Защото съвестта ти е прегоряла. Затова трябва много да се внимава. Вие може да искате да намерите такива проповедници, които да ви гаденичкат слуха. Нали? Вие сте най-добрите, вие сте най-правите, не се предава. Бог много ви обича сега. И после като дойде изпитанието да се плаща, дойдат последствията, оле-ле, какво става? Защо така? Защо така? Аз съм свидетел, последствия има за всеки грех. Последствия има. Аз съм свидетел на тия тежкоболните, когато се разприказваме за греховете им, се оказва, че са вършени големи грехове и престъпления и сега се плаща накрая. И ако изповядат греховете си, тогава Господ се смирява и вика, помилвам го, ако изповядат и ги оставят. Да се молиме, кажи, брат ми. За милост към народа ми, да има хляб, зеленчуци и плодове. Господ знае кога дъжд, кога слънце и да няма градушки. Добре, и за градушки да се молиме, да няма градушки, защото чухте сигурно градушка в Плевен, градушка в Велико Търново, градушка в Търговище, градушка в Севлиево и почва отново. Пак градушка в Плевен, пак градушка в Велико Търново и се повтара. И всичко се унищожава и какво става това народ? Мизерия. Защо? Моля? Добре. Сестрата живее далече. Айде да се молиме. Долу ще слезна. И да спреме с приказките. Не се сърдете един на друг. В правителството имаме нови дени. Мъже изправени до бяла стена, дигнати ръце. За правителството. Мъже изправени? До бяла стена, дигнати ръце. Какво значи това? Молитва с дигнати ръце? Не, така сте дигнати ръце, така дали си им горе ръце. А, изправено е правителството.
нас търпение и дълго търпение. А ако казахме, че сме нетърпеливи, молиме те, Господи, всички родени на територията на България са граждани на България, независимо от кой етнос са. Ние те молиме, Господи, всички граждани на България да ги докоснеш, да ги помилваш и да ги благословиш. Ти не гледаш на лице, ти гледаш на сърцата на хората. И те моля да ни освободиш от наистина това шовинизъм. Ние българите сме по-прави от уния. Ромите сме още по-прави. И ние знаем колко сме прави всички до един. Грешници! Грешници до един. И затова те моля, Господи, и ние те молим да благословиш всички граждани на България, евреи, арменци, роми, турци, българи, ако има китайци тук и те ги благослови, руснаци, американци, гърци, албанци, каквито има благослови ги, Господи, помилвай ги и опази България от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения, опази България от градушки, защото това е храната на България. Опази, Господи, уния, които се трудят на небето или в фабриката. Сили и здраве им давай. Слава да бъде Ти. Алилуя! Слава да бъде Негото Ти. Благодаря Ти, Господи. Моля Ти, Господи, за тия наши братя, които са тежко болни. Помилвай Ти, размърши ги. Сили да ме изгуби, цели ги. Молите Ти за сестрата, има проблеми с гръбначния стол. Ние те молим да допусни, Господи. Моля те, Душе Святи, в името на Господ Исус Христос. Дисковете по гръбнащия стол. Животворящи, Душе Святи, намести ги. Да влезнат в местата си. Нервите да бъдат освободени и сестрата да бъде изправена и царена, за да се прослави името Ти. Господи, възстанови ставата и лекарите предлагат нова става, дали истина, не знам, Ти знаеш, Господи, но те често правят това заради операции и пари. Ние те молим, Господи, възстанови ставата и изцери я. Вярвам, че можеш да я изцери и да регенерираш тая става. Господи, аз видях как Ти регенерира костите на един гълъб пред очите ми и те моля и костите и ставите на сестрата да бъдат регенерирани и възстановени. Алилуя! Слава да бъде името Ти, дяволе! Махай се от костите и ставите на моята сестра. Отивай там, където Бог ти определил място. И се връщай, да увреждай друга душа. Махай се, връщай лукави, откръщай. Махай се, оставите й. Отиви там, където Бог ти определил място. Проблема. Господи, молиме Те за сестра Здравка, Ти знаеш през колко скърби е минала тая душа, как беше отхвърлена от най-близките и сега нейните синове се променят. Господи, но всичко това се отразява върху здравето, не може да ходи, бавно ходи, не може да диша, трудно диша. Господи, ние те молиме да я развържеш и освободиш, първо да й прости всички грехове, неправди и беззакония, които тя е извършила и които признава. Молиме Ти, Душе Святи, мини със силата Си и докосни я с благодата Си, Исусе Христе, Сине Божий, нека от Тебето на главата й, до пръстите на ръцете и краката, силата Божия да мине и да бъде очистена това тяло и тая душа. Господи, помилвай я, слава да бъдем. Алилуя!
покаяние. Спаси душите на всички нези родини. Милост, Господи, слава Тебе, благодарим Ти. Молим Ти, Господи, за сестра Елия, Исусе, Ти си за Твое отрестреме всички тези вътрешно. Секреция, Господи, за дело на Твоята премъдро и ние Те молиме, Господи, всички нейни органи и системи в това тяло да бъдат регенерирани, възстановени в пълна хармония да заработят. Господи, цели и помилвай я. Сине доведо смени се за нея. Премахни всяко проклятие, всяка клетва, заклинание, магиосничество, всички нечестиви духове, дух на Антихриста, на лъжи пророка, в името на Исус, Сатана, в името на Исус напускай. Освободи я враже руками. Господи, раздържи, освободи и дай пълна победа и пълно покаяние. Ако има грехове, да изповеда. Да изповеда греховете си, сила и дай. И да бъде развързана и освободена. И ние те молим, Господи, за баща. Господи, помилвай го, крий му се, спаси го, Господи, цели го. Милост, Господи, за Георги. Покажи милост, удължи годините на земния му живот и спаси душата му. Молим Ти за брат Антонио, пропусти го, Господи. Освободи го от новоборието. Изцели синодите. Възстанови и премахни това възстояние на синодите. Господи, цели го. Молим Ти, Господи, за Красимир. Благослови го, помилвай го, пази го, отложи другари, приятели и възстанови съвършенно бизнеса му и работата. Мир дай в душата му и в дома му, благослови Димчо, укрути духа му да бъде спокоен и кротък, да не скачи да реагира така. Господи, помилвай го, наистина се бунтува срещу всяка неправда и така беше апостол Петър. Ние те молим, Господи, милост за това събрание, ето тия планове на някои човеци, да променят нещата, защото те така мислят, че модерната музика е по-важна от молитвата, по-важна от общението, по-важна. И може би те си мислят, че тая модерна музика ще докара помазание в църквите, а тя докарва емоции, докарва някакви други неща, които нямат нищо общо с сълзите, които ни дава Святия Дух. Ние те молим, Господи, за Твоето дете Петя. Изцери очите, изцери краката, изцери коляното ни дай пълна победа и пълна изцеление. Молим Ти за бизнеса на брат Йорджи, благослужи труда му, благослужи бизнеса му, Господи, помилвай ги. Сега те молим за България. Опази страната ни, Господи. Молим Ти, Господи, за това бъдещо правителство. Утре да се говори истината, наистина, от трибуната на Народното събрание. Подбуди, подбуди човеци и вдигни ги да говорят истината и да не се церемонят пред никого и нищо, за да бъде спасена страната ни. Слава да бъде името Ти. Молим Те за сестра Таня и за нейните синове. Господи, милост за тия деца, милост за тия синове, пази ги, очисти ги, освети ги и разреши проблемите. Моля Те, благослови работата й. Слава да бъде името Ти. Моля Те за тази сестра. Господи, при това падане на тия стъкла, тази сестра се е притеснила и се оплашила и затова те молим да я разбереш. Не и сина, и Георги, дух на страх, който използваш от обстоятелствата да се настаняваш в телата и душите на човечите и святе връзваме. В името на Исус, напусни ума, напусни сърцето, напусни тялото, напусни духа. Отиви там, където Бог е предал място от теб. И не се връща и не обрежда и друга душа. Слава Тебе, Господи, в
простиш. Молиме се да ни доместиш и да ни простиш, но запази църквата си и народа си на това място. Не допускай ново богослови модернисти да завладяват, николаити да завладяват. Господи, това свято, осветено от Твоето присъствие място, слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Така, има видео. Сестра Здравко и достатъчна сестра се чуваше музика, да може би руския хим, какво руския хим се чува. Музика. Добре. Виждам, имаше едно предаване, минута е много, и там в началото имаше един часовник, който работеше. Този часовник се появява и работи. За баща й един кръст, обаче като рицарски такъв горе, нали е разширен и еднакъв. Не, не знаеш. Е, кога се облича униформа, не знае ли? И за църквата тук виждам огън, но нещо като огъня на Святия Дух, може би не знам, но е силен огън. Трябва да устоиме, ако искаме Святия Дух да изпълни това място с присъствието и с огъня на Святия Дух. Ти не е такова, ако не са тези с други, ако не са с други, Бухавия не праща. Защо? Защото Той не иска да има огън. Не иска, когато се молим, не да викаме алелуя. Бе, Петре, нали, това е, кажи, за добре, за църквата отзад напред. Когато се молеше за това място, за църквата, виждам една ловна пушка, двуцевка. Стои така, ту се насочи към мене, така, пак се завърти така. Пак към мене, пак през цялото време за молитвата. Ловна пушка, двуцевка. Ловната пушка, кого трепе? Гълъбите и ти. А, всичко трепе. А, трепе и дайте. А, за сестра Илия пак се повтори това видение, което имах мила или помня път, Кремълската стена и един конус като пумпала, ама този път лъжеше на основата си. Защото преди това се завърте така. Конус, да. И това е в един, да не кажа черен, много сив цвят. Всичко това. Черната Кремълска стена означава руската мафия. Не знаеш, ама нещо там, където тя е работата, не е свързана нещо с руската мафия. Не е черно, ама много сиво такова. Е, миналия път каза, че е черно. Черно, ама не като стола, малко по-така сиве. Това е руската мафия. Нещо да не има някаква връзка. Нещо да не те преследва някой по руската мафия, да те използва нещо. Нема. Но няма а той е часовник, дед, вижда, той като електронен ли е този часовник? Работи, чука, работи. Той е с едни, даже му той е безцветен и се виждат вътре колелата и как работи стрелката. За правителството там, така ми се напомни друго, пак е едно старо видение, че за тия управници, които сега идват и въобще тия новите събрания и това, виждам огън гори така и някаква манифестация в огън, ама от манифестация там сърчат два плаката. Единия пише, пише БКП нещо, да живее БКП, ама само останало в БКП-то и другия е черепи кости, като на пиратите. Мисли, това е анархичкото знаме. Не, това е на масоните. А, така. Това нещо в пламъците. В пламъците? В пламъците това нещо. Ние не мога да ги промени. Нито мога да се спори с БКП, нито на това. Аз ги видях изправени до стената, то вдигна тия така. Такъв кърст, такъв като правителството е така. Ще се предадат там, на кой не се знае. Сега ще ти кажа нещо. Нали един, моя родина имаше от фронта кръст за храна. Нали, и се гордееше с кръста за храна. И се разболя. И се разболя. И когато умира, е казал на съпруга си. Кръста за храброст е богато, защото обиш един човек на фронта. И казах, че къде? Аз няма да стоя. Не ще върна другите неща. Първата стъпка. Кръста за храброст на фронта нещо трябва да правиш. Но.
Небесна на света Богородица, радвай се, че е радвай. Както ще кажем, ние радвай се. Аз не мога да го възприема това. Какво? Превода от гръцки. Да, сега. Аз ще говоря с брат Тодор Патриков. Той е завършил богословие. И той ще обясни защо е така. Аз не мога да обясня. Мен ме дадат не направил. Все едно аз мога да начинам. Аз съм примерно лоша, удобно. Съм като християните.